Волейболният отбор на Левски се прибра в България, след като се класира за осми на финалите на втория по сила европейски клубен турнир за купата на ЦЕФ. Момчетата на треньора Петър Шопов отстъпиха драматично като гости на холандския АБА над Гронинген с 2-3. В матч-реванш от 16-ти на финалите на турнира, игран в зала Алфа в Холандия. Въпреки загубата, те ще играят в следващия кръг срещу турския Фенербахче, благодарение на чистата си победа с 3-0 гейма в първия матч в София. Господин Шопов, успяхте да продължите напред в турнира 3-2. Как беше матча? Както очаквах, матча беше доста тежък. Хубаво е, че успяхме да се прибориме. Холандците играха на едно много високо ниво и заслужено спечелиха матча. Радан ли сте от тази ваша победа, тъй като преди матча бяхте сочени като отбор, който най-повероятно да загуби? Ами, предвид финансирането, условията, в които се подготвят двата отбора и състезателите, които разполагат, това за нас е много голяма стъпка, защото холандците са много по-напред от нас. Просто залата, в която влезнахме, е уникална и за нас това е голям успех, че можахме да преодолеем такъв отбор. Следващата крачка в Фенербахче е един много класен съперник. Как ще коментирате шансовете си срещу този отбор? Ами, ние първо трябва да получим мачове на Фенербахче, за да мога да видя как те играят и тогава да определя какви шансовете. Разбрах, че са взели купата на Турция и са били Халбанк, което е голяма крачка, в смисъл голям успех. Предполагам, че е много по-трудно, отколкото с Холандците. Разбрахме, че Влади Иванов отива в Стяла. Ще търсите ли нови попълнения? Не, няма как да търсим нови попълнения. Ние изиграхме вече първи шампионатен матч. Няма как да картотикираме и за Европа. Ще играем с това, с което разполагаме. Достатъчно ли ще бъде? До сега беше. Предстои матч с Лукойл утре. Имате ли достатъчно време да разпуснете и да съберете отново сили за... Време няма. Време за събиране на сили също няма. Ще трябва да го изкараме на зъби и ногти, както се казва. Колко българи имаше в залата? Видяхме, че имаше... Ами, към 15 човека имаше. Интересно е, че се чуваха доста. А бяха хора, които са дошли в България или някои, които живеят в Холандия? Не, това бяха хора, които живеят в Холандия. Ние си говорихме после. Двама от тях бяха пътували по 3 часа долу да ни гледат, което нас не достави удоволствие. Къде ще играете с Фенербахче? ЦСКА скочиха в голямата зала. Сега не знам, имате ли време за реакция, какво ще направите в нея, но... Мисля, че... Защото за феновете на Левски Фенербахче е нещо като ЦСКА, нали? Да. За сега информацията ми за Универсиада, за Арена Армеец, там е малко по-сложно, знаете, и това зависи изцяло от ръководството на клуба. Не мога да коментирам. Надскача ли според вас малко Левски това, което сте спланирали в началото на сезона, защото вече сте през 3 кръга в Европа, в Фенербахче, българското първенство, айде, ТТВМ ви размазаха, ама да речем, че е било грешна крачка. Този отбор ще прави още доста грешни крачки, защото има много млади. Определено се надскачаме, но както каза на времето един треньор на Левски, продължаваме да мечтаем.